Това 40 години от вашия живот се изминали в спане на дивана не значи, че вие сте нещо по-малко от другите. Може би значи, че вие можете да дадете на другите нещо, което никой не може да даде. Бруме до три и политеш. Днес е рождения ден на нашия син Даниел. Може би това е най-важният ден за мен и най-щастливия ден за мен. Даниел днеска става на две. Един истински мъж без памперс. Днеска сина ми има рожден ден и вместо аз да си пина едно уиски, първо ни чака работа. Уискито ще бъде накрая. Всеки път, преди да започна купона, мисля, че ми личи, вече съм вир вода. Едното дете, другото, малки дечица, да ги накараш да гледат 600 кадъра. Тайната на хубавите снимки е да ги направиш преди да дойдат гостите, докато сме чисти, с чисти зъби, с хубави коси и децата са спокойни. Много трудно да накараш и да задържиш вниманието на децата, нали погледни в камерата, това е мисия невъзможна. Случва се само единствено, когато те си похапват някакви бомбони и въобще прочи се на конче на тази. Айде, кон. Да, още един бомбон. Кон, искаш и кон. И още един бомбон. Я бързо на конче. Бързо на мене. Първо на конче ти давам ръцете. Едно, бруй до три. Две, три. Айде. Марсиан. Марсиан. Толкова ми дадат тия деца. Еме, аз се облегне тук на рамото ми, върни си. И гледай сега там. Дани към, дани към. Темата е животни, затова всички сме се облякли в джунгла стил. Аз съм вече на животно потен. По-късно ще съм на животно пиян. Джокън. Хайде снимка с баба и дядо. Една целувка може ли за нас? Хайде де, за нас една целувка. Хайде бабо, нас една целувка. Целувка. Цуни го. Хайде де. Сега моля ти се. Хайде бабо. Моля те. Мам, е по буската. Цуни го. Хайде. Горчиво. А я ви покажете пример до тях. Хайде, Дани ти. Ей, това е моето богатство. Хайде. Зеле, зеле. И това сме най-близките хора. Зеле! Йее! Супер! Джунгла! Значи преди няколко дни навършихме 80 години. Браво! 43-та година. Копи. 98-та година. Пейст. Ето ги. Баба Наска и моето коте Наси. Ама е рай, е рай, е рай. Някажи за Даниел нещо. Слуша ли? Харесаш ли го? Какво що? Малко лудичък. Ти ли се струва? Не. Какво не е? Цялото? Той просто е освободен. Защо трябва да е лутнело? Той е освободен. Той харесва хубавото, прави винаги хубави нещата, остава за спомен. Едно. Направо не мога. Хайде, че трябва да побързаме. Две. Виждали се за Танасия добре? Еми аз това, което виждам е добре. От това по-хубаво аз не виждам. Джунгла! Дани! Дани! Дани!
Единственият човек, на който не тропам с крак е баба ми. Честно казано, може би на нея най-много приличам. Тя е била важна част от моето възпитание и израстването ми като личност. Като малко съм прекарвала много време при нея и е човек, който аз много обичам. Все пак съм кръстена на нея. Ти си първа! Аз викам край, тя към мен ще чакате за храната. Не, виждате тези големи подаръци. Това е кръстницата на детето ми. Даниела в прякор Лоли. Накратко Лоли. Тя не от пиещите ми приятелки. Ела, да ти видиш. Аз ще включи. Трезво идваш и тръгна на четири крака. Но ще се постараем тази вечер да напием с шампанско. Леле! Браво! Много е хубава ръзната, нали? Е, айде Даниел да го вземе сега. Не, не! Базикам се, майтап, майтап. Той рокли не носи. Здрасти, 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 здрасти. Много благодаря. Дани? Дани? Няде, малко няма да можем. За теб ли са тези подаръци, мамо? Няде. Здрасти, здрасти, здрасти. Рожденник. Благодаря. Много подаръци. Леле си, какъв си кавалер, и си ми купил рози ли? За днес сме организирали парти в къщи. Нищо специално, ще има храна, която специално ще ни направят на това барбекю, което Даниел сутринта сгуби. Честно казвам, мислих си, че няма да успее да го сгуби, но той е моята гордост с тях. Браво, Любови! Аз първо не трябваше да се излагам пред майстор Станковски, който идва чак от Македония по темата. Така че барбекюто за него няма как да се излъжа, камо ли за жена ми. Имам още нещо много интересно, което е вътре в барбекюто. Заповядайте да ви го покажем. Искам да започна с продуктово позициониране на баба ми. Това е клини пататник, само че тя giveaway не прави, така че това остава само за нас. Я да видя какво е донесла моята баба. Моята баба ми носи суши. Не, какво да е? Хепи суши. Така че ще бъда много щастлив. Да, имаме и пица. Тази изглежда просто... Италиана. Чудесно, много съм гладна между другото вече. Италиана! И си преди да дойдат гостите. Направо да си похапнем преди гостите. С тебе да пукнем по нещо, защото днеска не му зардем. А ти нещо, май ти е малко топло ми се струва. Важното е да не съм гладен. Не се наяде, бе хора, не се наяде. Това съм го чувал един път, не се напи в този живот. Да, по принцип е. Да. Обичам да си пия, обичам да си хапвам. Хубави неща. Проблем ли? Ти да те обичаш да правиш по принцип. Много добре. Ти правиш ли разлика, кое е клин и кое е пататник? Внимай, какво ще кажеш. Ти правиш разликата между водка и уиски. Да. Не, аз си правя. Всичко е наред. Клина е клин. Така. Той е с ориз. Пататника е с картофи. Идва от патато. А сега те питам, ти знаеш ли това суши какво е? С риба ли е или с... Също хепи. Ай! На малкото момче малка водичка. Не, това е голямото момче. Голямото, ето на малкото момче една водичка. Бързо водичка дай! Бързо водата! Няма, няма! Та е шопска глава, Дани! Ти си професионално. Я да видя. Ако щеш ми верва, обожавам го, когато реве, разбираш. Извинявай, че ти го казвам. Не, аз видях, не беше. Няма, не бе, аз видях, мани го. Той просто си е шушанко, манко. Я донеси водичка, донеси водичка.
Бабо, я ми кажи, дядо, харесва ли ви пицата? Идеално. Баба, на тебе? Значи аз много често правя пица за вечеря и обичам и пица, затова и тази не хареса много. Знам, че Даниел иска още деца, а Атанасия нещо се дърпа. Кирка, на какво мнение си по темата? Значи аз съм го казала моето мнение. Поне 3 годинки да направи малкия. И като започнат да пробват, нашата разлика на синовете е 4 години без 5 дни. Значи едното вече е малко по-самостоятелно дете, другото такова, започва живота. И за майката е по-добре, и за близките е по-добре. Но децата са щастието в едно семейство. Да, основата на семейството е хубаво. То иначе едно егоистично живеене. Ние сме заедно от 57 години. Кажи ми сега, дай... И продължаваме да бъдем. Дай малко акъл на младите. Какъв? Каква е рецептата? Да се уважават, най-важното. И да се слушат. И да си прощават. Да, то без протка да живота... Да се прощават, защото не може човек да не сгреши. Безгрешен човек няма, няма но, и съмди. Но когато има прошка, то се разминава. Айде на здраве, да ти е честит внука и още много пожелавам. Чуте Господ. Здраве да има, по другото се оправя. Ела да танцуваме, ела танцуваме с тях, ела. Айде, дай малко. Дай поне. Давай танци. Цъка, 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 цъка. Давай танци. А по-що не класи? Ами партито за сега върви добре, Даниел слуша. Слуша, може да се каже, че слуша. Сега вече минаваме от детски песни на песни за възрастни. Те пият по две чаши шампанско и вече партията тръгва тотално. Това е елексир. Истински елексир. Истински. Сироп за кашлица ли това? Сироп за кашлица е това, за бъбреци, за бели дробове, за сърце, за черен дроб. А общо взето е доктор Куин лечителката. Я дай да видим. Ей, да здраве. Дегустация ще правим, да не? И телевизията са тука, и видеографите, и фотографите, бременни, всички. Да, вземем децата. За телевизията. Нямаме ли една певица? Емели ще пее. Айде, Еме! Дай! Плеско, Дани, плеско, плеско. Еме, не те видя, тебе не мога да те видя с тези големи маслинени очи. Човек много се прилежда. Happy birthday!
Духаме на три. Едно, две, три! Дайте ти, добре, дайте. Ето, ето, нямам. Я каже, лесно ли е, Дани? Не е лесно, сестро. Не е лесно. И да празнуваш... Стига се оплаква. И да празнуваш, никога не съм се оплаквал. Ма тук е мига, в който си говорим, в този формат си говорим за истината. Само истината и цялата истина. Искам да те питам, ще се омъжиш ли за мене? Секунда. Значи, да... Чакай. Даниел дойде в кадър. Айде, кажи не се прави. Ще ли се омъжиш за мен? Давността на годежния ми пръстен изтече. Ако ми подариш нов, ще се омъжа. Чакай, колко е давността? Омъжа. Колко е давността? Ами минаха 2 години. Тя 2 ли? Да. Аз мисля, че се бори за нови диаманти. Имаме ли го? Имаме го, нали? Ще го на сватба! Ще годим на сватба! Нека всички изгледат този сезон. Следващия ще видите една голяма, българска, истинска, ненормална, психопатска, джиджина, раздвижена, къдрава, диамантена, ци***ка сватба. Наска, обичам те, ти си човека. Имам въпрос. Даниел ще присъства ли на тази сватба? Кой Даниел ще присъства? Бачовски. Ема те са два. Даниел ще присъства? Даниел младши със сигурност, Даниел старши. Ще видим. Как се казва? Не се знае. Не се знае никога. Едно пикане половина. Айде, Георги. Баща ми казваше, кога си най-влюбен и викаш и вика, докато пикаш на снега и пишеш името. Добре, най-надарените, крачка назад! Светло, аз ти ли останах на човек? Ай, само се причастен, айде! От кумова срама, от кумова! Момчета, какво правите? Ще ми умрат растенията! Ей, ние свършихме работа, бе. Абе, жена, ние ги оправяме растенията. Но, бе, пак ти ги подстракаваш, признай се. Не. Аз не беше, бе. Не, Палми. Жена, благодарение на тая българска съставка, цветята растат. Всичко е наред. Такава простотия само Даниел, чето може да измисли по пътя. Аз затова обожавам да живея вкъща, защото излизам рано сутринта или когато иде, излизам на двора и просто се чувствам човек. Само някоя змия да не те захапи, докато се чувстваш човек. Оле, чао. Това може. Взела съм си го, търпя си го. Стана 6 часа, в 6:30 ще дойдат гостите. Още си по-бански, алкохола е вътре и не е изкаран и зареден. И не си облечен. Ни дей ма пипа. Добре, Любови, точно днеска ли трябва да си почиваш наистина? Хубава ми е душата, хубаво ми е сърцето. Напускам. В басейна са... Та-та-та. Атанасия, ще се справиш с него, какво? А, не, той просто няма да присъства на рождения ми ден.
Тук сега ще има балони в самата вода с тежести. Просто Даниелчето ще представлява една от тежестите на балоните за днес. Виж какво тежести може да слагаш, не е дълбоко. Ток не пускай. За малко да забравя, добре дошли на моя 25-ти рожден ден. Между другото, днес е 25 август, така че явно така е трябва да стане днес и вие да присъствате тук. И надявам се всички да си изкарат много хубаво. Това е окрасата, която в момента правят. И мисля, че се получава много красиво. Ти я правиш? Не, не я правя аз очевидно. Поне днес може да не я правя аз. Всичко ще бъде в лайм, бяло и рози. Тези маси ги донесохме от София, защото просто тук не дават такива неща под наем. В момента се намираме в Добринище, в вили, които тотално промениха очакванията ми. По проста причина, че когато ги търсих в интернет, снимките така бяха направени, че изглеждаха като две малки вилички. Добре, може ли там да ми минеш или да си се представям там? Ало, Розалки! Хайде ме прегърни. Розалки! Хайде ме прегърни. Може да се гъмбеш и да облечеш двете деца. Айде, давай. Браво, Сике! Веднъж поне поеми отговорност. Само веднъж? Искаш ли да разкажа за как ми го върна миналата неделя, Даниел? Айде, заповедай. Трябва да водя аз бабата, направила съм ми подарък, ще й правим микроблединг на вежите и процедурата е час и половина. При което ние разделяме децата. Едното дете отива при Даниел и той трябва да го гледа един час в мола, а другото дете е при мен заедно с бабата на процедура. Искам да предположите след колко минути Даниел ми доведе детето. 10. Да. 8. 8. 8. И то крещейки, аз стоя вътре в салона, просто чувам как едно дете се дере отвън и разбира се, това беше нашето дете. Така че да, 10 минути толкова е. Това е вилата, която наех, така че идвайте с мен да ви я покажа. Това е хола, тук някой си оставил сока, но ще се направим, че все едно не сте го видяли. Има много голям хол и доста висок таван, което на мен лично много ми харесва, защото е просторно. По принцип имах притеснение, че навън ще вали, за момента все още не вали, така че тук ще бъде опция просто да се съберем и да празнуваме всичките 20 души тук вътре. Сега, отиваме към тортата. Не мога да ви я покажа, мисля, че малко прекалих с размера. Сега да ви кажа един трик. Тортата е бутафорна, винаги поръчвам такива. А това означава, че вътре е изкуствена, а отвън е с истински фондан. Много трудно влезне в колата, защото се оказа много висока и диаметъра много голям. Ама нищо, колкото повече, толкова повече казал Мечо Пух. Кухнята няма да използваме. Тази година съм решила, че просто ще поръчам храната, защото на предишния ми рожден ден се съсипахме от готвене. В деня на празника. Тук горе има 4 спални, като разбира се, тук ще спим най-близките. Моето семейство, семейството на Даниел и децата. Всички останали ще спят в съседната вила, където има още 2 спални. И съм наела хотел с още 4 спални, защото просто сме много хора, а пространството е малко. Георги и Атанас ще спят на дивана. Просто много им върви на... Много му върви на нас, просто на диван. На Атанас наистина много му върви на диван, така че този диван е за него. Георги, ще видим къде ще го съберем. 2 са, така че те ще се разпределят. Отвън ми остава да поставим само балоните, които ще бъдат в басейна. Винаги преди парти се снима абсолютно всичко, защото след това, като дойдат гостите, няма как не е удобно. Първо, ти не можеш да обърнеш внимание на самите гости. Второ, само премести се и излез от кадър, наистина не е окей. И нищо не се получава. Сега вие си налейте по едно питие, има шампанско и студено страхотно. Аз отивам да се преоблека, да сложа една рокля и идвам отново. Айде, чао! Добре. Какво да се качвам ли? Примени така, тичайки. Да.
Витали. Любови! Сокер, ес ти? Готов ли си? Ей, 4 минути и съм облекал и децата, гледай сега какво става. Ма хай ти, Вал. Тоше, че ми влезна в кадър. Чакай! Само по... Котарак. Па-па-ра-па-па-па! Дронът се закачи на едно дърво. И леко под земя. Тим да го извара, нищо му няма, имам резервни перки. И това му е 116-ти опит. На въпроса от Атанасия, имаш ли кадри? Имам топ кадри. Хайде да търсим дрона. Какво стана, Дани? Няма никакъв проблем. Живо. Дрона, който аз платих с първата си по-голяма заплата, която взех от клиниката и ми увеличиха процента, току-що умря. Буквално. Той просто катастрофира в едно дърво, благодарение на уменията на Даниил. И най-лошото от всичкото е всъщност дрона майната ще купим нов, но той загуби картата памет. И това означава, че всички кадри, които снимахме от тук, няма да ги има. Това ще го преживея по-тежко. Докато снимам кадрите с дрона и поглеждам наляво и в този момент го хванаха едни клони, при падането явно нещо бърка, картата излиза и слот картата я няма в дрона. Някъде в шубратците, утре през деня ще я търси. Сега следва, преди всеки ивент имаме поне 2 часа и половина снимки за риели, за другия ни бизнес. Това да помня глупости. Social Media Marketing. CSMM. Но не се оплаквам, в началото ми беше много тежко, много трудно, много се дърпах и ми се крещеше и ревеше. Сега вече не е така. Сега знам, че от това изкарваме пари и това става начин на живот. Така че всичко е наред. Нали, Любовма? Аз го правя, за да изкарвам пари. Аз го правя просто защото да ми харесва, всичко да бъде красиво, стилно, изпипано и прекрасно. Абе, не го правиш за пари, ама изкарваш пари, нали? Не винаги зависи. Не винаги зависи. Айде, Кович! Айде ти бързо. Едно, две, три! Бързо там към камерата и една усмивка. Айде една усмивка, бързо. Вижте там, вижте към камерата една усмивка, вижте. Айде, айде на господина, бързо на баткото. Ай. Ай. Насе, малко ми закриваш двойката. Майка ми бере душа с мене от горе-долу 3 седмици по проста причина, че и се налага да бъде и фотограф. Тя го ката абсолютно нищо не разбира от технология, от фотозаснемане, видеозаснемане. Винаги протичаме с минимум един скандал. Аз съм... Хайде сега, давай тука, не го снимаш правилно, ъгъла, не го ли виждаш откъде? И в което наистина се извинявам, трябва малко да се успокоя и да влезна с повече разбиране към това, че в крайна сметка не всички хора са наясно с фотография и с ъгъл на заснемане. Сега се усмихвате. Една голяма усмивка и после се почва партито. Остави го това, Ани, Тани. Ти имаш, виж, имаш също. Стой сега да сте седнакви, да сте седнакви. Парти! Да сте седнакви. Парти! Ето! Ай! Добре, дръж го и гледай към баба. Виж баба, виж баба, виж баба. Изправи се. То така се изправя с 40 кила в ръцете. Синче, изправи се, синче! Дани, изправи се.
откакто дойдох при нас ту. И тя лека по лека започна. Мамо, ела тук една снимка. Мамо, имам друга реклама. Лека по лека. Сега съм фотографа, снимам ги. Вече почвам да учвам ъглите, кадрите, моментите. Запечатвам ги общо взето. Мамо, благодаря ти, че на 25 години дойде да живееш с мен и ни търпиш цялото семейство и че ни помагаш в грижите с децата, защото без теб ние щяхме просто да загинем, наистина, буквално да загинем. Да ви потресне и вас. Честито рожден. Благодаря, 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 благодаря. Много сте хубави. Не смеш да казваме какво. Пак да те бушна. Добре, това са Симона и Петко. Симона, мисля, че няма нужда с представяне, тя е ясна коя е. Петко и... Петко. Това са двама много мои любими хора, които току-що се сгодиха. Преди няма и месец бяхме заедно на катамаран. Този беше припаднал общо взето от притеснение. Като сега. Да, когато се предлага и тя почти не повярва, че ми предлага. И въобщето беше много хубаво. Бяхме отново в тази конфигурация и още хора, които сега ще пристигнат. Мисля, че Данчо ще спечели медал за дрес-код изпълнен. Може ли да обсъдим на Данчо? Мисля, че ако дойде Атанас, ще го хареса най-много. Аз искам, като ми казаха, лайм да е. Нане. През бялото по-добре се връзва. Не мога да не отбележа просто колко са се постарали всички. Това е всеки път. Мишела не се криела. Да, виж, чай от буките да ми успява да оцели. Първо място. Лайница. Аз с това, ало госпожа, с това умре от свет. То? От некоя завеса. Хвата му и подостава лаймчето и храна. Крал и кралите в Добринище на лайм партито. Да. Аз няма да пия. Това са ми две много близки приятелки, които много обичам. Те са до мен в най-трудните моменти и винаги много се подкрепяме. Така че ето вижте колко са красиви, страхотни, прекрасни и много ги обичам наистина. И Дани се преби току-що. Виждам само един проблем. Много са трезви двете. И двете са много трезви, обаче сега това нещо го оправяме. Тази не пие много. Тази съвсем, ама аз така ще подам крак и подлея ли, какво се казва. Ще пробваме днес заради нея. На здраве, момичета! На здраве! Това е само за малко. После минавам на уиски, докато посрещна гостите отношение. Такива са обстоятелствата. После не кажеш, че не ти си. Не, остави ми го да се вижда, че съм с нови обувки. Браво! Какво е да им пляп ли? Обичам те! Добре! Дай да не рискуваме, ще си направим едно ново, ще си го гушкаш.
Ой! Къде си лето? О, да, не много ти отива. Самото във... Ама, шо ще много ти отива, любов? Това са мои много-много близки приятели, които много обичам. Бояна и Манол. Бояна, може би сте виждали по телевизията. Това е тя. Тя е толкова красива и наживо. А това е тяхното малко чоче, което е много сладко и много ми напомня на Даниил. Много. Айде сега към купона. Айде. Двамата с толкова много бурни емоции, толкова динамичен живот, лудница винаги. Как ги издържаш? Ами вече почнах да свиквам с тяхния начин на живот. Много разнообразен, много динамичен и просто трябва да се нагаждаш на тяхното темпо. На този ден си се родила. Орисница добра, благословила с безсмъртното ти име те дарила. Чакай му очилата. Да претвориш мечтите си в дела, интелигентна, работлива и добра, много щастлива, роди, отгледай, моделирай, мотивирай истински чеда. Пази достойно и радвай се на любовта. На здраве, здраве. Обичаме. Обичаме. Генерала написа стихотворението сутрин, да. В 7 часа влиза в спамет и аз викам, какво правиш, Беа, пиша стихотворение за Атанас. И търчи. Мисля, че най-големият ми фен е генерала. Той много ме обича. Абсолютно навсякъде, където и да отиде, винаги говори страхотни неща за мен. В клиниката винаги идва и ми носи рози. И това стихотворение, което написал, просто му благодаря наистина от сърце. Това е един гросмайсторски ход на нашия син. С което той ни дари и нас, и себе си, и се записа в листата на гросмайстори. Станал човек и той човек. Нали станал истински човек? Вече истински. Да. Браво! Сега, айде сега, признавай, така ли? Така е, той ми каза, така е. Стана тя каквато стана. И естествено, още чеда. Ами, амин, дай Боже! Още 3-4! В следващите години 3-4! Айде! От няколко жени! Не! Ти се занимаваш с жените! Няколко жени! 6, 7, 8, 10 и няколко жени! Няма как да стане от една! Това пожелание ли или проклятие? Аз по-скоро към проклятие? Не, просто разбирам жените! Ти искаш да ги направиш психично болни, са едно, две... 3 максимум, ама 10. А те дали ще разбират като са 7-8, както казваш? Жените ли? Е, това вече не знаем. Тънка тема. Зависимо от жените, се важните. Важно е в живота да имаме цвят розов тук горе и тук горе. А, ти ми кажи, защо сега казвате, Даниил ще има от много жени деца? Не, той казва, че трябвало да има 10 деца. То това е невъзможно в днешно време. Не, естествено една жена да гледа нещо повече, тя знае колко може да гледа деца. Ти ще гледаш толкова деца, колкото можеш да им дадеш любов. То не е да ги раждаш като кучетата, ги оставаш да ти ходят по улицата. То не е да раждаш деца като това. Аз мога да питам нещо. Всички сме в цвят лайм. Ти не изневеряваш. Аз съм забравила. Ооо, добро. Не, Атанаска беше ми написала. Розово. Добро.
Да, моята душичка. Просто съм забравила нещо. Е, да, нещо прочетех, ама така и не ми стана ясно. После забравих. Той да няма даже не ми вярва. Мари е в розово, докато свят светува и така ще бъде. Какво да кажеш за нея? Тя е извън рамката. Аз между другото абсолютно никога не настоявам да я обличам в каквото и да е. Така леко казвам каква е темата на партито, но в крайна сметка искам всеки да се чувства комфортно. И като знам, че тя винаги носи розово или черно, сега не мога да накарам на сила да сложи зелено. Така че абсолютно ни се сърди, няма проблем, че е дошъл в розово. А тази девойка отгледа повече деца, отколкото говори, че е възможно една жена да отгледа. И то ги отгледа добре. Моделира. Да, Даниел е един от тях. Ето. Благословен да си моето момче. Ау, колко съм щастлива. Без мене пиете, значи съм я. А имам ти подарък, пуканки и машина за пуканки. Който иде? Ами, лелите за уроха. Да, шпа е лелата, лелата. Вижте какво ми е подарила. Машина за пуканки, между другото, ние наистина много ядем вечер, докато гледаме филм, така че ще гледаме потреба страхотно. А, Танате, защо закъсняхте, Георги? Толкова си можем за това. Празнен ден. Как веднъж си можем? Това ще какво е? Това е машина за пуканки. Значи не мога да пускат твоята лена. Кой имам? Какви сте ги добри? Бади не мога спочиш на бомба на кити. Косо доволи. Мамо, ти не гледай. Ти се го свалил, баба го. Чакай, ява да кажа, че това от това речено петлина или какво? Да, хубаво е, балазница с пухчета. Между другото, благодаря, че не влезна в употреба, защото... Напоследък се налага. Има нужда, мамо. Има нужда. Ще се извади ръката и... Георги, защо закъсняхте? Питайте сестра ми, Атанас. Защо закъсняхме? Защото Атанас е... Как се казваше тая Мара, дето закъснява? Забравих името. Туткавата Мара, която се не знае къде е. Това не знам къде ми е, онова не знам къде ми е. Ами къде ще ни... Откъде да вземеме сега онова? А, и освен това, изпълнителната продуцентка ми беше дала една задача, е така между другото да свърша, защото си нямам друго, да нося едни неща на едно момиче. Не разбирам, сега съм ви дала задача в 11 на обяд сега. Вие сте тук 9. Кой ще е било момиче? Аз тръгнах от работа в 4, защото аз работя. Ще сапи. Ще сапи тази вечер. Искаш да влезне вътре. Емели, може ли че ще ти да пие едно питие? Ще изморили се вече? Ох, поизморихте да ти кажа. То наистина е много изморително. Цялата организация, заснемане, гости, настаняване. Честно да ти кажа, този път организацията направих буквално за седмица и половина по простата причина, че в момента вървят много проекти и нямаше как да обърна толкова голямо внимание. Иначе, за да стане наистина много хубаво и ако са повече хора, ти е необходимо поне един месец. Какъв е дрес-кода на не знам, май е в зелено. Как си облечен? Аз съм облечен в тъмно синьо, сега ще ти кажа защо. Мразя да ми се поставят рамки и по принцип това с дрес-кода за мен е страшната потия. Как можеш ти да кажеш на някакви хора как да се облекат? Ми аз не се чувствам добре в зелено. За пръв път ли пропускаш дрес-кода на пакто на танаци? Не, не го пропускам за първ път дрес-кода. За първи път е поканен на рождения ден на Атанасия. Аз за първи път съм поканен на рожден ден на Атанасия. Атанасия е част от семейството, мисля, че 4 години вече. Чак сега си? И чак сега съм поканен на... Някои хора просто имат нужда от малко повече време. Явно някои хора... Развиват се по-бавно от другите. Не може всички с една и съща скорост да вървиме по пътя на живота си, нали?
За себе си ли говориш? Може би за тебе. Кой път си на този рожден ден? За първи път. Ма той за първ път изобщо е в семейството като цяло. Път съм част от това семейство. Аз се развивам доста добре. Семейството на Даниел до този момент не е било толкова близко до нас. Не са присъствали като цяло на наши празници, с изключение на баща му и Мариана. Останалите просто никога не са идвали към този момент. Така че тази година сме дали старт на сплотяването на нашите отношения и се надявам за напред да бъдат по-добри и по-хуби. Антон и Рени днес от дома ги няма. Това е поредният празник, в който не присъстват. Причината е ясна. Каниме. Те не идват. В един момент спираш да каниш. Това е истината. Това е истината. Саманта. Да, на 40 години осъзна, че имаш семейство. Много съм впечатлен. Поканени са известни хора. Георги е поканен. Много ми харесва. Природа, Рива планина, дълбок въздух, пататник, кот зелено. Приятно съм впечатлен. Не сме в Рива. Георги ми каза, че сме в Рива. А къде сме? В Пирин ли сме? Еми добре, в Пирин. Ето толкова за твоята обща култура. Тя приключи току-що. Не си компетентен. Аз никога. Ти не си компетентен, не си интересен. И изобщо... Добре, боринг. Знаеш ли, що е боринг? Освен да знаеш. Досъдна си, брате. Досъдна си, брате. Ама това си ти. И си неинтересантна. И си неинтересантна. Това. Така. Йоги, нещо заядлив ли си не мога да ръкува? Заядлив ли? Не, не съм заядлив. Аз просто съм откровен. Комплексиран. С други думи. Комплексиран? Е. Да за, тебе казвам... можем, за тебе може да кажем, че си комплексиран, ма за мен. Да не казвам голяма дума. Вижте, Атанас има най-много комплекси, така че да ми говори той на мен за комплекси е просто срамно. Истината е, как те не е бил срамота, бре? Истината е, че си завиждам за... Чуваш ли ме, бейби, ти говоря? Малко, дами и господа, Мария, българското моя общество, мога да се похваля с такъв естествен бюст като твоя, Георги. Факт. Защо и съм без сутиен след това. Защо не ти завиждам? Искам Михайло Манасиева. Михайло, здравей. Здравейте. Цялата. Лайм. Не е зелено. Между другото, вие изтървахте, но Мишел спечели титлата кралица на партито. На 45 години за първи път спечели кралица на партито. Михайло. Моля ти се. Тук има и други 40 годишни жени, които мога се борим за тея. 45, 40 е друго. В какъв? Какъв беше формата, в който се пребори за това? За лайм видео. Прилечеш на лаймче ли? Може ли едно предаване само за мене да се направи? Е, добре, а по принцип... Едно предаване само за мене може ли да се направи? Може, обещавам ти... И знаеш коя песен искам да ми сложиш на мене? Не си луна, мила. Ти не си луна. Ти си долна к***ва и б***. След малко ще видите една велика изненада, велика. Стойте и гледайте. Happy birthday to you! Happy birthday, dear Rasi! Happy birthday to you! Това е моят живот, това е моята жена, това е всичко, което съм искал винаги и всякога. Само да кажа, това не е заря. Това са 60 броя дронове на живо за моята любов. Чисти. Тате, гледай, тате. Рожден. Участват 60 човека, които играят в живо време. Ден. Браво, Дани! Ще го добавим на монтажа. Браво, и сега Атанасия! Това е моето цвете, за моето единствено цвете в моя живот. Това е моята розичка към моята любов. Браво, Дани! Обитам те добре! Браво, Дани!
Какво пише? Обичам те, любов моя. Той е добър на света. Обичам. Долу, дед паднаха на земята. Беше много хубаво, много ме развълнува. То е нещо много древно, свързано с най-първишните човешки реакции към светлината, с празниците на светлината, с човешката близост, топлина и как светлината изразява това. И насред всичката тъмнина на космоса, малките къщата светлина, които рисуват фигури. Това е рисува фигура на човешките отношения, на кои сме аз и ти, какво сме аз и ти един за друг. Това е много древно и красиво и много ме развълнува. Да покажеш на човек колко обичаш и колко цениш, това не струва пари. Това струва отношение, уважение и страшно много емоции. Разчувствах се нещо? Разчувствах се, защото в такива моменти знаеш кой е човекът до тебе. Знаеш на колко си готов. Знаеш, че нито една ситуация няма стойност. Без значение дали имаш пари или не. Прощавай, ти пак ли искаш да изпъхнеш на моя рожден ден дори? Пак ли ще взима интервю на теб? Кажи ми как се чувстваш. Ами чувствам се много щастлива и много обичана. Истински? Да. Ами всъщност истината е, че аз я видях тази изненада с нощи и той ми изкара от банята с мокра коса, даже вече полегнала, полузаспала, неприличаща на човек и на себе си. Изкара ме навън, при което стояхме 10 минути и той каза ми всъщност провали си изненадата, която щях да ти правя и нищо няма да стане, хайде да ти лягаме. Имахме леко забавяне от 6 минути, в които да. Очаквах всичко и мислех, че положението няма да се получи. В крайна сметка 6 минути по-късно нещата се получиха аналогично на това. И тя никога не очакваше, че това ще се повтори днес пред нейните приятели, пред всички да. Тука и случи в Добринището. Атанасия, честите 25. Благодаря, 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 благодаря. Пожелавам на всички да бъдат много-много щастливи и много-много обичани, толкова колкото съм аз, от този мой любим мъж. Защото е много голяма рядкост да се срещнеш истинската половинка, която е буквално твоята сродна душа. И която ти показва всеки един ден колко много те обича и колко важен си за нея. Аз не знам за нашата сватба, която предстои в сезон 2. Какво трябва да правя? Мисля, че трябва да се обада на Men in Black, да дадат две кучета говорещи, 8 динозавъра и НЛО наистина да слезне, защото вчера ме пинтешава човек. НЛО ли да иде? Да. Но, знаете ли, крайна сметка за човек, който обичам, аз съм готов на всичко и ще го направя. Ако трябваше им се обада, ще осъществя контакт и те ще дойдат, защото те обожавам. Имаш ли информация къде ще спиш тази вечер? Заяждаш ли се по въпроса къде ще спа тази вечер или просто питаш? Не, просто имам информация и се чува дали имаш същата информация. Мисля, че имам същата информация, която имаш и ти. Ще спа на дивана отново. 20 години от моя живот са изминали в спане на дивана. Защо бе нас ще спиш пак на дивана? Просто толкова си мога. Това 40 години от вашия живот са изминали в спане на дивана не значи, че вие сте нещо по-малко от другите. Може би значи, че вие можете да дадете на другите нещо, което никой не може да даде. Хайде на здраве! Нямаш. Хайде на здраве!
За рождения си ден искам да кажа едно огромно благодаря на всички тези хора, защото това са най-близките ми наистина. Те са около 20 души и наистина съм много щастлива, че са дошли, че са се постарали да изглеждат така по този начин, облечени в цветовете и наистина да се забавляваме. Предполагам, че от сега нататък купона ще започне, когато няма камери, няма снимане и всички ще се отпуснат, защото малко или много според мен се притесняват. Сега правим така. Окей. Okay. Не, остави Светелина, защото тя да винаги иска кадъра. Много кратко да, да се говори. Кадъра. Светелина, ще говорим много кратко. Слушай, слушай. Лека нощ. Чао. Затвориме кадъра. Чао!